Здравей, България! Колективна оставка подадоха медицински сестри и лекари в общинската болница в Карлово. За сега предизвестия за напускане са депозирали само медиците от детското отделение. В него обаче се лекуват хиляди деца от 7 общини. Отиваме към Благоевеклиев. Знаем, че хората там искат при подписване на колективните трудови договори. Изобщо не са получили увеличението, което чакат. Добро утро! Добро утро от болницата в Карлово. Има реален риск детското отделение в болницата да затвори. След 2 седмици изтича предизвестието за напускане на лекарите и медицинските сестри, които работят тук. Част от персонала тази сутрин е тук до нас. Добро утро, кое ви накара да предприемате тази крайна стъпка? Добро утро. Тази крайна стъпка ни накара да предприемем това, че нямаме увеличение на заплатите от януари с 70 лева. Това, което поискахме, не беше изпълнено. Като обещание, първо поискахме 2 минимални работни, след това стигнахме до 950 основна заплата. До този момент няма нищо до тук, което да е изпълнено като фишове, като само обещание. Колко получавате в момента? Ами, има малка разлика между отделенията, но варират от 720 до 750. Вие настоявате за 950? Да. Как се живее с заплата от 750 лева? Работим на допълнително, поне щат и половина или на други работни места. Това е. С извънреден труд допълнително си докарваме, който ни казаха, че от следващия месец не трябва да съществува извънреден труд. Тази ситуация как се справяте? Носите и фишове, за да ни докажете, че взимате по 700 лева заплата. Вкъщи с тези пари как се издържате? Вкъщи с тези пари не може да се издържаме, защото освен, че имаме всичките заеми, сметнете за храна, за облекло, за деца, за сметки, просто не стига до никъде. Почваме от пусто в празно. Взимаш на заем, пак връщаш и така се кара. 50 милиона лева правителството отпусна още през месец май. Дойдоха ли тези пари до вас? Сега по принцип управителя, когато имахме среща с него, каза, че са дошли 7,8% от увеличение на пътеките. От тези 7,8%, 17 и колко хиляди ни ги запомних, явно са пристигнали, от които той увеличи заплатите на някои в администрацията, без да се увеличат на сестрите, основните заплати. Аз съм сестра от вътрешно Стайкова с 35 години стаж, и съм една от тези, които бях оценена с 50 лева да получа ДМС. Вътрешно отделение всички си отказахме в подкрепа на детско да не получим ДМС. Всички искаме да имаме 950 основна заплата без ДМС. Ако стигне за ДМС, нека да има след това. Чуваме, че има празни обещания. Тук до нас е директора сега на здравното заведение, доктор Христо Пелев. Така ли е? Ще получат ли увеличение? Взели сте пари, чувам от сестрите от държавата, сте получили някакъв процент. Какво се случва реално? Значи този процент е увеличение на клиничните пътеки. Обективният факт е следния. Влезнаха в сила от юли месец, наложи се юли месец 15 дни, отделението беше в платен отпуск. Значи тези пари трябва да се извършват. Други обективен факт е следния. От 1 януари на всичките сестри, заедно с вдигането на минималната работна заплата 560, на санитарите, на сестрите стана 700 до 750, на старшите 800. Това са фактите. Тези пари, които реално са увеличени за детски, неонатологични и някои други пътеки, трябва да се изработат. Те не се дават на готово, защото тези 50 милиона се отпуснаха от резерва на Националната здравна осигурителна каса. Това е локалният проблем. Но глобалният проблем е следния и той касае всичките общински болници и много сестри. Вижте, 60 общински болници са в България. По 3 милиона среден бюджет са 180 милиона. 2 милиарда е бюджета в държавата за болничната помощ. Какво правите в тази ситуация? Ще затвори ли детското отделение? Ще си тръгнат ли тук медицинските сестри, лекарите? Искат заплата 950 лева. Значи, аз предложих вариант на среща с сестри, заедно с ръководството на общината, в което от тези заплати 700-750, старши 800, да се вдигне основната заплата. От кога? От 1 октомври. С 100 лева, което рамката ще стане 800-900 и обещах
до декември тази сума от 952 лева по съотношение 1,1 и 7,2, те да го получат. Вярвате ли? Не. Не. Твърдо не вярвам. Какво ще предприемете от тук нататък? Ами, навътрешно смея да заявя, че молбите за напускане също са им готови. Тоест не вярвате, че ще получите увеличение от 1 октомври? Готвите утре и голям протест? Готвим голям протест на площада 20 юли от 10.30 с подкрепа на колеги от цяла България и гражданството. Тук в Карлово? Тук в Карлово. Както разбрахте, лекарите продължават и медицинските сестри да са недоволни. Те не вярват на поредното обещание, което току-що управителя на здравното заведение направи от 1 октомври да увеличи заплатите до 950 лева, така че молбите за напускане все още стоят и са готови да си тръгнат от болницата. Ще се стигне ли до затваряне на отделение? Ще проследим този казус. Благодарим ти, Благо, и да напомним, деца от 7 общини се лекуват в това детско отделение. Да, и хората чакаха това увеличение и си го представяха по съвсем различен начин. А сега става друго.